Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, където ще разгледаме нещо наистина много брутално. Преди да започнем обаче, ако искате още епизоди на Майнкрафт, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зите всеки ден. Помощ! Или то мизерник ме запали. Ей, гад мръсна. Преди да започнем, искам да ви напомня само за две неща. Едно от тях е, че след 5 дни излиза втората част от влога от морето, която е доста по-дива от първата. Така че, ако все още не сте гледали първата част, линк към клипа ще оставя долу в описанието, може да отидете и да го гледате. И като цяло да се абонирате и за влог канала, защото ни остават малко над 800 човека, за да стигнем 100 000. И второто нещо е да ви напомня, че ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, а линк към техният сайт ще оставя долу в описанието. Тъм! Нещата, които ще разгледаме днес, са буквално пред вас момента. Но нека започнем първо от тук, а именно с хеликоптера. Това е каска, която ни позволява да летим. Имаше едно анимационно филмче с геройче, което си слагаше една шапка с точно такива перки и си летеше наляво и надясно. Не мога да следя как се казваше, но предполагам и вие сте се сетили така. За да си направите тази брутална каска, с която ще може да летите, за жалост, само с нея обаче няма да можете. Ще ви трябва и един контролер, който сега ще ви покажа как да си направите. Така, за да си направите каската, ще ви трябва Netherite и Redstone блокче. Така, поставяте ги по абсолютно същият начин, по който аз ги бях наредил. Показва ви се тази книга, не знам защо така излиза, но след като го направите, ви се появява и каската. Така, и вече си имаме една. А за да си направите контролера, ще ви трябва дървено бутонче, Netherite и Redstone Torch. Така, подреждате ги по абсолютно същия начин и си имате контролер, който прилича на джедайски меч. Само че като натиснете десен бутон не излиза меч, ами излитате. Ето така. Брутално яко е. Освен това имате и малка защита след като натиснете десният бутон. Имате slow falling за около секунда и половина. И като го натиснете отново продължавате да си летите. Има и звук на летенето, което е още по-яко и по-реалистично. Единствено перките се въртят малко бавно, но това няма никакво значение. Като цяло този предмет мисля, че е брутален и не се прави чак толкова трудно. Ако го съчетаем и с предметите, които ни предстои да разгледаме, наистина ще стане брутална комбинация. Та, нека започнем и с останалите неща, които са именно тези оръжия. Започваме с пистолета. За да си го направите, ще ви трябват две недерайчета, диспенсър и бутонче. По принцип, може да си го крафтвате и на крафтинг тейбъл, но по-лесният начин за крафтване е върху смитинг тейбъла. Разкари се от тук, господин маняк. Така, хвърляте първо задължително недерайта, след което диспенсъра и бутончето и бум! Имате пистолет. Само че, имам пистолет, обаче не мога да стрелям. Ще трябва да си направим амуниции. За да си направите амуниции, ще ви трябва копър и две барут. Така, по този начин правите амуниции за пистолет. Опаля. Ето така. Презареждаме го. И между другото, звукът на стреляне е наистина доста реален и готин. Чуйте само. Нека застрелям тая костенурка. Бум. Не лично много ме радва. Има си и рикоил. Абе, всичко е много точно. Мале, бих рибата в далечината. Така, нека изстрелям и останалите патрони. Да взема тези тук. Презареждам. И искам да видя с колко патрона ще убия един айрон голем. Така, започваме. Не, всъщност, нека първо го пробваме върху прасе. Ще успея ли да ланшот на прасе? Бум! Успях. Добре, мощен си е тоя пистолет. Така, започваме да броим. Един, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 изстрела и Iron Golem-ът е аут. Така че с един палнител преспокойно може да смажете дори Iron Golem. Много добро оръжие бих казал. След което имаме автоматичен пистолет, който стреля малко по-бързо, но е с по-слаби патрони. Така. Опала. Ето как изглежда и той в ръката ми. Мале, приличам на някой психопат с тази каска и пистолетче в ръка. За да си го направите него, абсолютно съща рецепта, само че 3 недерайта.
Тъй като цяло всичките оръжия и амуниции са със същите рецепти. Въпросът е, че недерайта се увеличава или барута. Защо ви казвам да хвърляте първо недерайта? Защото ако го хвърляте един по един накрая, ще ви се създаде първото нещо, за което недерайта стига, а именно това винаги ще бъде пистолета. Затова ви препоръчвам първо да започвате от него, за да не стават фалове. Ето така, имате си вече оръжие, връщаме го тук. По същия начин и с барута, ако хвърлите първо копъра и след това хвърляте барут, моментът в който барутът стане 2, ами ще ви се създаде муниции за пистолет. Пичове, айде да се разкарате от тук, моля ви се. Това си е моя смитинг тейбъл. Така, бум, не го оцелих. Невероятно. Абе аз съм бил много крив, бе. А, тоя път стана. Така, презареждаме го. Мале, погледнете само колко много патрони има. Нека видим с колко патрона ще успеем да убием прасе. 1, 2. Абе не чак толкова слабо. Ами арян голем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Майко мила, с 12 патрона успях да убия Iron Golem. Аз си мисля, че ако амунициите са ми заредени на макс, с един пълнител ще успея да убия преспокойно 2 Iron Golem-а. Искате ли да го пробваме? Нека го правя на бързо. Леле майко, като картечница е. Взимам амунициите, презареждам и имаме 2 Iron Golem-а, така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ами, май нещо не преброих правилно. Всъщност, като стрелям по-бързо, ми хаби повече патрони. И вкара по-малко демидж. Те половината май не отидоха в него. Да, определено като стрелям по-бързо, ми трябват повече амуниции. Поради тази причина, нека сега го тестваме с бавно стреляне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 патрона. Без проблем ще убия и втори. Така, просто трябва да стрелям малко по-бавно. Всеки момент, готово. И ми останаха дори още патрони. Много добре бих казал аз. Ама ако сте ненормален психопат, почвате... Ей така. Добре. Следва снайперът. Едно мое любимо оръжие. За да го направите него, 4 недерайта, 1 диспенсър и бутонче. Както ви казах, недерайта, така, така, така и не оцелих смитинг тейбъла. Нещо станах много крив. Опа. Абе, пак избяга. Трябваше да сложа стена отзад. Така, опала, ето го снайперът. Доста е голям на размер и изглежда брутално. За да си направите амуниции за него, 4 гънпаудър и едно копърче. Опала. И имаме снайпер амо. Така. Само 3 патрона. Ами, това най-вероятно е малък минус за него. Предполагам, ще ваншотне прасе без проблем. Точно така, мале. Звукът е брутален. А с колко патрона ще успея да убия Iron Golem? Нека видим. 1, 2, 3, 4. 4 патрона за 1 Iron Golem, което значи задължително 2 пълнителя. За жалост. И остана последното оръжие. Базуката. Нещо, което искам да ви покажа толкова много. Добре. За него ще ви трябват 5 недерайта. Ако ги оцеля от първия път, ще е супер. Така. Опала. 5 недерайта. 1 диспенсър. И бутонче. И разбира се, 5 гънпаудър. И едно копър за амунициите. Или по-точно за ракетите. Едно от двете не се оцели. Колкото недерайт, толкова и гънпаудър. По този начин лесно може да запомните кои амуниции за какво са. Разбира се, базуката има само по едно зареждане. Затова ще взема и тези. Най-вероятно няма да успее да убие Iron Golem-а с един удар. Нямам никаква представа. Нека проверим все пак. Бум! Еми, не успях да го ваншотна. Но 2 изстрела би трябвало без проблем да го убият. Точно така. Нещо, което супер много ми харесва за базуката е, че когато стреляте по мобове,
няма splash damage и по този начин не унищожавате околната среда. Обаче ако стреляте директно по сграда, ха-ха, гледайте сега какво става. Така, нека отворя, за да мога да вкарам ракетата вътре. Значи така, бум! И половината постройка вече я няма. Наистина тази базука е доста унищожителна. Е, ако се свали някоя по-нацепена с мод, може да взриви цялото село, предполагам. Но това е по-реалистично. Унищожи само половината сграда. Така че определено ми харесва. Плюс че има само 5 барут в едната ракета, което не е кой знае колко. И аз мисля, че тези оръжия са направени по един изключително добър начин и биха направили играта ви доста по-разнообразна и интересна. Разбира се, линк към всичките тези неща ще може да откриете долу в описанието, ако желаете и вие да си ги свалите и да си цъкате с тях. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още подобни неща на Minecraft да разглеждаме, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!